Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board Game и един извънреден епизод, посветен на победата на Байер над Барселона с 2 на 0 в матч от Шампионска лига. Записваме видеото буквално половин час след края на срещата, с цел да бъдем максимално актуални и още на сутринта да ви предоставим нашия скромен прочит на събитията от Алянс Арена във вторник вечер. Но тъй като винаги ви казваме, че ние не се имаме за перфектни, не мислим, че нашето мнение е универсално и най-правилно, затова Както винаги очакваме да ни споделите вашите впечатления от този страхотен двубой в коментарите или иначе казано, още докато гледате, започвайте да пишете. А аз в следващите минути ще ви кажа кои са моите пет акцента от срещата, сред които разбира се и анализ на двата гола. Останете с нас! По никакъв начин не искам да омалуважавам успеха на Бар Мюхен и буквално след две минути възнамерявам да ви кажа как според мен тима на Юлиан Нагелсман го постигна. Но въпреки това искам като акцент номер едно да поставя пропуските на Барселона, защото, както се казва, този матч съм го играл. Сигурен съм, че дори има много хора сред вас, които гледат нашето видео, за което сме ви страшно благодарни. Си мислят, че картинката сега ще да бъде напълно различна, ако Барселона си бе отбелязал своите положения. Такива каталунците, разбира се, създадоха. В такъв случай, може би Барса щеше да спечели комфортно, сега ще щяхме да величаем каталунците и в време да критикуваме работата на Наги Осман и представенето на Барбинхен. Но всичко е в минало време, като не си си вкарал положенията, това е положението и Барселона загуби. Българина изиграха чудесно първо полувреме, поне за мен, с динамиката, с интензитета в действията си, с темпото, особено с агресивната преса. Барен беше затруднен, но след това всичко се обърна точно тази енергия, която Барса вложи през първото по време, срещу състава на Шави. Но за това наистина след малко. Да разбраме, че Левандовски пропусна чудесни шансове през първите 45 минути да отлечим и Нойер за направените спасявания. Педри удари града през второто по време, също от а, чиста позиция при чисто голово положение. Имаха играчите на Барса някои отлични далечни удари, поне така изглеждаха дори по телевизора, буквално очаквах топката да влезе в мрежата, но това така не се случваше. И имаше доста провалени атаки заради едно грешно подаване на отбора Воден Учави, или пък ако те се развиваха, то тогава а, ударите бяха блокирани с перфектни намеси от защитниците на Байерн. В крайна сметка, каквато и селекция да направиш, колкото и добър отбор да събереш, колкото и прилично или да кажем в случай много добре играеш в един матч, то когато не вкарваш шансовете, които създаваш и не си използваш ситуациите пред вратата на съперника, трудно можеш да стигнеш до успехи. И а, трябва Барселона в този си нов вид, можем да кажем, доста бързо да се научи, че в големите мачове трябва да се гони много по-висока ефективност при завършването на атаките. Все пак, нали? И за това Левандовски е отбора. футбола. Или погледнато по друг начин, просто плана на Юлия Найосман и на Байерн, в случая може би с доза късмет, но сработи по-добре от плана на каталунците. Ако искате да оцените труда ни по нощните часове, то тогава ще се радваме, ако харесате епизода, споделяте го и най-вече ако станете наши абонати, за да ни помогнете в буквално последния напън по пътя към 5000. Продължаваме с моя акцент номер 2. Аз съм го кръстил стратегията на Байер, но съм сложил въпросителен знак не случайно, защото не съм сигурен, че това беше точно плана за мача на Юлия Найосман. По-скоро, дори преглеждайки записките, които си водех по време на срещата отново и сега пишеки ги на дъската, май съм на мнение, че Байерн се възползвал от стечението на обстоятелствата. Но ще се ме опитам да чуя и вашето мнение, както ви казах и по-рано в коментарите. Защото, ако трябва да направим бърза ретроспекция на случилото се през първото и второто полувреме, през първата част, казах ви и преди малко, Барселона играеше по-бързо, по-остро, по-агресивно, с повече темпо. Играеше с много дълбока преса, буквално на крайната линия в половината на Бармиоген. Само, че баварците. Още веднъж и още веднъж, когато изпълняваха дори удар от вратата, предпочитаха да разиграят топката с постепенни подавания, да карат Барселона да пресира в половината на домакините и опитваха на моменти, не че Байерн се беше отказал от атаките, но опитваше да ги организира с изнасяне, с бързи подавания или понякога преодолявайки пресата с по-дълги пасове към центъра, за да може след това Байерн да разполага с повече пространства в половината на Барселона, да прави скоростни атаки. Лирой се имаше много такива шансове, но сякаш не се възползва от тях дори и от ситуации един на един. И от една страна си мислех, че чакаше прекалено странно Барни да продължава да настоява, защото не случайно съм си записал и тук, пресата да доведе до грешки. Барселона успя няколко пъти да открадне топката и да създаде положение. Сякаш изглеждаше прекалено наивно и глуповато, Барна продължава да вкарва сам вълка в кошарата. От друга страна обаче пък именно това настояване през цялото по време за разиграването собствената половина и е, да се кара съперника да пресира, а Барса винаги го прави с 6, с 6 човека при Шави и да похаби съперника доста повече енергия. Имаше своята логика при всички положения. Докато Байерн а, предпочиташе по-внимателно да се подрежда в защита, направим впечатление, че дори когато Байерн атакуваше и губеше топката, ако след това при контрапресата в първите 5 до 7 секунди топката не бъде отнета, знаете и за това правило, ако не се лъжи, беше за 8 секунди, ако не бъде отнета топката в тези рамки след като вече е загубена, то тогава Байерн просто се оттегляше към своята половина и вземаше позиции в отбрана. Но след като Барс си създаде положение, но вече казахме не ги реализира, то през второто полувреме Байерн излезе напълно променен. А, направим впечатление през първата част, че Забицер имаше проблеми с играта като упорен полузащитник. Аз не мисля, че този човек има качествата да бъде чист дефанзивен халф. Все пак Забицер е човек, който и в предишния си отбор впечатляваше с изявите си в нападение. Не знам защо най продължава да го мъчи на тази позиция. Горецка е много по-способен да играе а, като упорен халф заедно с Йозо Акимих. Когато Горецка влезе, барн след паузата излезе с много по-високо темпо, с Агресивна преса с динамика, с натиск, и изведнъж в този момент. Барселона вече изглеждаше уморен. Сякаш играчите на шави просто нямаха достатъчно въздух. И след като получиха първия гол, пък и втория, тъй като много бързо се развиха нещата в рамките на 4-5 минути, Барселона изглеждаше и съкрушен. И никога през втората поне в нито един момент, а, поне аз не видях да се върне тази енергия, а, този ентусиазъм, това вдъхновение, което наблюдавахме в играта на Барселона през първата част. Тоест, така се получи, но отново ви казвам, не съм сигурен, че това е бил игровия план на но просто така се получи. Байер накара Барселона да пресира, да хвърли много усилия през първата част, да се измори и след почивката Байерн просто още в първите 15 минути вдигна рязко оборотите. Много ясно се забелязваше на терена каква е вече а пресата на Баварците, много по-различна, пак с 5-6 човека, както съперника през първата част, притискайки защитниците при изнасянето на Барселона и изведнъж Барса просто не успя да реагира. Нямаше сякаш физическите възможности. Това е моето просто обяснение за стратегията на Байерн в кавички. А сега нека погледнем и двата гола на обратната страна на дъската, разбира се. Третия акцент пада върху попадението на Лукас Ернандес или Лука Ернандес. Може да си изберете дали сте за испанското изговаряне или за френското и за нас коментаторите. Това е страхотна драма, но както и да е 50-та минута Ернандес даде предина на Бар Мюнхен. Сигурно ви е омръзнало от нас коментатори, това е ясно, но ви е омръзнало и ние да ви казваме много често, когато заставим зад микрофона, че видите ли статичните положения в модерния футбол са изключително важна част от играта и с тях могат да се печелят и да се губят мачове. Е, в случая, колкото и банално да ви звучи, но точно така се получи, защото в 50-та минута след изпълнение на корнер Бар Мюнхен откри резултата и оттам на наистина чисто емоционално успя да се възползва от този импулс, от подкрепата на феновете на Лянц Арена и стигна след това и до втория си гол, но за него след малко. Първо статичното положение. В момента, в който Кимих изпълнява и топката се отделя от десния му крак и потегля към наказателното поле, това е разположението на футболистите. Веднага ви обръщам внимание, че Барселона се е подредил достатъчно добре в своето наказателно поле. Има индивидуално покритие на един, двама, трима, четирима, петима, шестима човека, двама играчи на Барни извън наказателното поле, двама футболисти на катулонците ги очакват. Има двама играчи на първа града, Рафини и Роберт Левандовски, на добра на добра позиция. Човек ще си каже, е тук няма какво да се случи, трудно Байерн може да пробие. Всъщност може, когато един индивидуален дуел бъде спечелен, но в случай не ставаше дума за дуел. Знам, че някои хора може би ще кажат, Терстеген трябваше да излезе по-бързо, аз обаче го не винявам на 95%, да кажем, защото центрирането беше много остро. При такава топка за вратаря трудно да реагира. Той все пак следи и останалите футболисти, къде са не само топката. Той трябва да има представя какво е позиционирането на съперниците. За мен огромната грешка тук е на Марко Салонсо. И това не е чак толкова Странно и нелогично. Но футболист става на Барселона, дори при подреждане при статични положения Надали, на той все още е свикнал с всички изисквания на Шави и изобщо на треньорския щаб. Но предвид че Кристенсен остана с Горецка, двамата тръгнаха някъде тук от средата на наказателното поле, малко преди центрирането. Горецка се изтегли към първа игра, Кристен го проследи и накрая се събраха Кристенсен, Ленадовски и Рафина. Топката ги прехвърли през цялото това време и на повторената. Много ясно се вижда, може да ги откриете как Марко Салонсо. Хендър държи Лукас в някакъв момент и той поглежда към топката, застава за своите съотборници, Лукас не сминава зад гърба му с лекота и зашива топката в близкия вел на Маркен Ретърстейн, който все пак се хвърли опита да направи нещо. Но за мен тук не се изискват някакви грандиозни анализи. И за мен това е индивидуална грешка при покритието. Да имаш трима, дори четирима човека на първа вида и топката да мине там. Не мисля, че а, и да кажем и Левандовски скочи, може би толкова високо, колкото умее, но а, в случая най-виновен е Марко салон в ситуация. Но имаш четирима човека тук, и топката да влезе зад тях и да попадне в близкия гъл, т.е. прецентрираме ряд. Това наистина е една недопустима грешка на толкова високо равнище, но пък без грешки няма голове и няма да има какво да анализираме и да си говорим в часовете след двубоя. Време и за тактическото обяснение. На втория гол срещата дело на Лирой Сане е в 54-та минута. Тук има някои доста интересни неща. Движение с топка, без топка, увличане на човек. Ще ви кажа всичко с подробности в следващите секунди. Но преди това просто се замислих за нещата, по които ви казах за умората на Барселона през втората част, за липсата на достатъчно свежести физически сили. Но от друга страна, дори да не става дума за умора, колко много пъти сме говорили по темата, че когато един отбор поддържа високо темпо, активна, интензивна преса, висока скорост в играци, това да се прави в рамките на 90 минути понякога е непосилно и за най-силните. Така ще се изразя. И мисля, че това също имаше своята роля и беше фактор а, дори в ситуацията за втория гол, както и емоционалния фактор, защото все пак имаше тласък в състава на Барен, по-уверена игра, а, дори подаванията станаха по-остри, по-бързи, докато явно играчите на Барса като ниво на концентрацията са свалили надолу с няколко пункта, а и са имали по-лоши помисли в главици, и оттам идва и по-лоша преценка на ситуацията. Поставил съм магнитите спрямо позициите на играчите в момента на началото на атаката на барн Тоест, началото на финалната фаза, заключителната най-важната, когато Упамекано подаде топката към Лирой Сане на фланга, за да ви ориентирам кой магнит, кой футболист е. Зад Сане е Марко Салонсо, който вече е допуснал грешка за гол. Знае си, а този е моят човек, аз си го пазя него внимателно. Джамал Мусяла, обърнете внимание на неговата позиция. Любимата му между линиите в отбраната на съперника. Още когато паса идва към Сане, Мусяла остава непокрит и той се оказва с изключително важна роля за отбелязаното попадение. Педри вместо да го затвори и да бъде до него, Педри предпочита да седи до Носаир Мазрауи, който обучен от Аяк, знае, че когато неговия флангоби партньор е на крилото до тъча, не е нужно Мазрауи да бъде при него, а може да бъде във вътрешността. Така вижте как той ангажира съответно Осман Дембеле и Педри и му остава непокрит. Имаме Кристенсен, Араухо, между тях двамата е Томас Мюллер, също с ключова роля при гола, тук е Френки Де Йонг и общо взето това са главните герои. Други не са ви нужни. Да знаете в ситуацията, другите нямат толкова голямо въздействие. Когато топката стигне до Сане, отново на фланга има ситуация 3 на 3. Бихме пак казали, че Барселона не би трябвало да има проблем с защита, но ви казах, Марко Салонс е притеснен. Той знае, че не трябва да се изпуска човека. Приближава се до него, през това време Мусяла прави интелигентно влизане зад гърба му, защото тук взема една голяма дупка и Мусяла знае, че там може да получи топката. Само, че това не се случва, САНЕ не прибърза с подаването, за да не бъде пресечено, тъй като Дембеле идва от другата страна и решава, че също може да го затвори. Така че за САНЕ е прекалено рисково тук в този коридор да опитва подаване. Вместо това, Мазрао именно заради движението на Дембеле. В тази посока към сане, мазрави се оказва способен да получи топката. И когато го направи педри отново не е достатъчно агресивен, не е достатъчно не е достатъчно добро покритие и затваряне на човека. И когато и дембеле тръгне, вече към мазрави сяла пак, много нехочиво прави няколко крачки към централната линия. Излиза точно в коридора, в който може да получи с едно леко чукване между дембеле и педри, топката стига, до джама мусяла оттам насетне са не е усетил на къде отиват нещата. И а, а, директно тръгва, за да, да получи от мусяла, и от, от тук вече Байерн има своето числено а, превъзходство. А, разбива отбраната на Барселона и просто трябва да я набере. Това е термин от хандбала, който аз изнам знам много добре. Трябва да набере защитата и така да се отвори дупка на друго място, защото от тук по-трудно може да се мине. Защо? Защото Кристен Сен още, когато беше видял, че а, а, мусяла влиза в тази свободна зона, беше тръгнал за да подсигури, Тоест, .е. действа хитро. Само, че по-хитър кой може да бъде. Разбира се, лисицата Томас Мюлер, който виждайки движението на Крисненсен, отлично съзнава, че неговите съотборници идват на висока скорост, с топка в крака, а Раухо е зад гърба на Мюлер. А Мюлер няма как да бъде оставен непокрит, защото веднага би получил пораване. Затова той знае, че ще изтегли Раухо със себе си насам, и тогава заева огромната дупка тук, която е логично, може да бъде покрита или от джул Кунде, който трябва да се прибере, за да не се получи набирането и по-добре дупката да се озове на фланга и там да има свободна зона за атака на съперника, отколкото в а, средата фронтално срещу вратата, но Кунде не влиза там. Френки Де Йонг прави едно движение навътре и остава зад гърба на Мусяла, който триблира, са не минава по край него. Френки Де Йонг просто ги следва, гледа ги в гръб, вместо да тръгне по-директно евентуално да предлагали ситуацията и да затвори това празно пространство. И общо взето това са грешките, които са допустил тук на Сетне, Яраухо тръгва на сам, както и а, Кристен Сен отсещат се на къде отиват нещата, но а, Лирой Сане него е направил преди тях, заедно с Мусяла и когато получи излезе срещу Терстегин, успява да завърши, въпреки че беше поставен под натиск. Справи се страхотно с удара, просто пусна топката по край въртеда. Но това вече е маловажно, това е крайният изход на ситуацията. Начина по който Байерн успя тук да си изработи голото положение, чудесен. Отново прекрасни действия на баварците, които се възползваха от а, този уязвим момент в представенето на Барселона. Възползваха се от началото на второто полувреме, да вдигнат темпото. Така че Барс заслужава много похвали, а Барса трябва да подобри комуникацията да си защита и в игрови ситуации, както и при статични положения. Финален за епизода, пети акцент и той е по-скоро коментарен. Не мисля, че от този резултат, от мача между Барселона и Барселона, трябва да направим каквито и да е крайни заключения. Мисля, че когато теглим чертата и след всичко, което ви казах, поне. Такива да се представите в моята глава. Наблюдавахме равностойна среща. Много добро първо полувреме за Барселона. Байерн реагира и направи страхотна втора част. И в крайна сметка баварците просто нанесоха своя удар, когато трябваше, докато се Не се умя да го направи. Но нито мисля, че трябва да твърдим, че Байерн е изграл сензационен двубой и че е направил някаква невероятна победа. Нито пък, че Барселона се е провалил гръмко. Нито едно от двете твърдения не ми харесват. За мен все пак моментът е важен през сезона, за да видим как ще реагира състава на Барселона при първото пропадане, така да кажем, в Кална Локва с този амбициозен състав, който е тръгнал да печели всичко през този сезон. Да видим сега каталунците как ще се съвземат, какви резултати ще постигнат следващите си матчове. Имат само един преди пауза за национални отбори, така че трябва да реагират мигновено за да за си придадат отново по-добро настроение. Да видим Байерн дали ще се съвземе и в Бундеслигата и ще започне там да печели мач след мач, както сме свикнали. Или пък на баварците на наистина им е писнало малко от липсата на интрига в германското първенство и си чакат тези големи двубои, в които да блеснат, както успяха да го направят след почивката на Алянца Арена. Така че за мен е много интересно каква ще бъде реакцията на двата отбора и след като наблюдавах този двубой в детайли, за мен беше изключително интересен сега да ви призная, имам още по-големи очаквания за ответния матч, но още трябва да почакаме месец, може би месец и половина, докато стигнем до двубоя на двата тима, който ще си играе на Camp nou. Така този епизод приключва. Благодарим ви за пореден път, че бяхте с нас и до нови срещи на Board Game.